Здравейте, аз съм Бог Офиси, живея на адрес и Office.bg и на мен се молят нуждаещи се от тонери, копирна хартия, кламери, кафемашини, шредери, банкнотоброячи и други ценни офис пособия. Вие замислили ли сте се, че консумативите във вашия офис не се самозараждат в чекмеджетата? По принцип чекмедже може да се самозароди куче или златно кюлче, но по тая тема отговаря друг Бог. Приемете, че в чекмеджетата на обикновените хора не се самозараждат нито кюлчета, нито кламери. По отношение на кламерите и всички други офисни принадлежности, мога да кажа, че ми ги поръчват на мен и само на мен. А аз ги изпращам с отстъпки и подаръци за най-лоялните клиенти. Мога да ви изпратя и на вас, ако искате, само трябва да ми поръчате на eOffice.bg. И понеже знам, че един офис не е офис, ако в него няма кафе машина, около която хората да се събират и да клюкарят, ще подаря на един от вас ето тази разкошна кафе машина, за да си организира офис около нея и да си прави каквото си иска в него. Как да участвате? Напишете под поста ни във Facebook, кои са най-често употребяваните офис консумативи при вас. Покажете ни ги с линк от сайта на eOffice.bg. И сега, ако имаше кой едно кафе да направи... Живея на адрес eOffice.bg и на мен се молят нуждаещи се от тонери. Прочетох дюнери. Копирна хартия! Извинявайте! Някой ходи! Кой ходи там? Замръзна.